Здравейте, приятели! След като ви запознах със значението на темата в нейрографиката, сега ще пристъпим към следващият етап. Активирането на темата с думи в нейрографиката е ключова стъпка, защото превежда вътрешния свят в ясно, осъзнато намерение. За 2 минути трябва да напишем от 20 думи нагоре. Ако са по-малко, то вашето задание няма да е продуктивно. Думите могат да бъдат както положителни, така и отрицателни. Обърнете внимание на думите, които се повтарят. Може да е там ключа към изпълнението на задачата. Думите се пишат в различни направления, различен почерк и мащаб. Дайте свобода на мисълта. Когато назовем темата, ние не просто описваме проблем или желание. Ние структурираме преживяването. Думите създават контур, в който психиката започва да работи по-насочено. Така вътрешното усещане, което често е мъгливо, напрегнато или разпиляно, получава форма. Изговарянето на темата ни помага да видим какво точно ни тежи или предизвиква дискомфорт, кои симптоми, мисли или емоции съпътстват ситуацията, каква е причината и как се проявява в живота ни, какъв желан резултат искаме да постигнем след рисуването. Когато това бъде казано с думи, мозъкът активира ясни невронни пътеки, които после лесно се трансформират чрез линии и форми. Думите дават посока, а рисунката отваря възможността за промяна. Затова активирането на темата е необходимо. То е моментът, в който вътрешната идея се превръща в осъзнато намерение, а процесът започва да работи за нас. Без него рисуването би било само красива картина. С него става механизъм за трансформация, яснота и движение напред.